Дами и господа, добре сте дошли в YouTube Rewind 2025 година. Здравейте, аз съм Кристиян Черета. От 30 години се представям, че не виждам светове. Съм с Гумби, тук съм с Димов и с Памеца. Няма да се върна в твоето преди, що там ще се знаеш и нямам пари. Виргото дойде тук с намерение. Има готина жена, готино дете. Днес сме във Варна, за да издигнем Драго Сафрона за кмет на Варна. Първо провери го. Знаеш какво, виж сам. Да бъдете че ли, сам проверя ги първо. Как ще кажа партията? Учета ви на по-общи години. Благодаря наистина на всеки един, който е тук. Знае, че понякога Варна е пълна бъркотия. Все пак тя е кралицата. Всеки има своите недостатъци. Ние сме младото. Ние сме новото. Ние сме промяната. Кой е? Аз ти казах, че... Шефе, не гледаш правилна посока. Това е беда. Следваща хлебарка. Папа Роуч. Искаш да преда почерение от Гекас. И падна обявят война в момента, разбираш. Няма разбий зъбите, бе! Някакъв поглед от Сави, нека да прочетем. Баткерки за душанса. Моите ли една ракия? Ако обичам пролетни цветя. Продавам чадъри. Наври си го отзад и го отвори. Може да видите, че вратата ми е лекичко отворена. Здравейте всички. Има също. Буквално едно към... Каза, че се опитат 20 минути за купията. Добре дошли в този потен, горещ, семейен влог. Как се казва, когато дължиш супер много пари? Бордж Калифа. Пясъчното чаре. Видяхте ли американците какво почва да правят? Инвестират през тази година 500 милиарда долара. Хуманоиден робот сякаш напада хора, стана популярно в интернет. Така, дами и господа, започваме видеото. Надявам се, няма да ме изгониш до края му. Ще видим. Официално признаване на името Флора. Ти ме нарече Флора. Еврофондове! Топ 30 Creators. Какво стои зад първата класация на Forbes за българския пазар? Трето място имаме Баце Сандев. 13-то място имаме Лилия Аначкова. Как ще ги сложите под чоко? Това не е адекватно. Тук муеха да сложат толкова много други хора. Бобзи избухна, но не видях. 2 минути и половина, 82 гара. Ще бъдем ли първите хора, които ще безпощадни чат? Националният отбор за мъже се класира за полуфинал на световното първенство след исторически обрат на Съединените щати за първи път от 19 години насам. Даде свобода на нападението в лицето на Александър Николов, който се развихри и разби американската отбрана, отбелязвайки 26 точки. Врачен главата си. О, за съжаление, това круше. Второ обаждане. Тонът беше вече друг. Докладва филма ми за исторически парк и сложи страйк. Супер много ме боли от това, което видях. Това видео, което ще видите сега, беше изключително трудно заснето. Та какво се случи? Поканих певеца Тошко Тодоров и той се съгласи да ми гостува. Категоричен, ако пуснете този епизод, ще заведа дело срещу теб и канал. Тук се пречупи всичко. Попря корбрейка, май имаше и още един. Докладва филма ми за исторически парк и сложи страйк на YouTube канала заради 13 секунди, които съм използвал от негово видео. А днес искам да си поговорим за това над хора. И по-конкретно за това над жените. Тя е решила вие да сте и рамо,
на което тя винаги да може да се опре. Да сте човекът, от когото винаги да може да получи подкрепа и обич. Затова е меко казано отвратително да се държите с нея по друг начин, освен с уважение и разбиране. Това са окей с мъже, които ги бият. Моля? Какво каза? Тези неща ги говори жена, която има дете. Какво има в тези неща? Можеш да кажеш тотално недоказано, че забравяме корема, били си изповръща хиляди коси и това от това набера. Започна преди няколко дни, когато ето това момиче, заедно с нейната приятелка или сестра, нямам идея, пуснаха клипче, където говорят за 3 вкуса лава бер, които те са опитали и са повърнали след като направят клипа. Ама аз ти задавам въпрос. Може да не ме прекъсваш, когато ми задаваш въпрос? Леле тия двете, майко мила майчета. Този канал е срам за българският интернет и вечно ще напомня за съществуването на австралопитеци през 21 век. На хазарта! Предприемете действия, а не стойте само да си правите вятър на устата. Имайте по-твърди позиции, отстоявайте ги публично и предприемайте действия публично, когато имате възможност за това. Аз не харесвам само едно твое видео и то даже аз не го бях гледал, аз бях гледал как само да реагира на него. Значи истината е там, че изглежда така, но реално не е. Само да просто преувеличава всяка една ситуация. Аз да преувеличавам. Както сами ще разберете, е доста лесно да се изпере един стримър, който бръмчи на лихви и схеми. След като доста обстойно прегледах почти цялото държание на Дани, смело мога да заявя, че то ми лъха на комплексарщина и неговата нужда той да си избие комплексите някъде. За мое огромно съжаление в това видео видях някои от хората, които съм вярвал, че могат да бъдат добри стримери. Това видео, което ще видите сега, беше изключително трудно за заснето. Моля да ме извините за моята емоционалност. 10 човека сме пръснати на 4 отбора и започваме от 4 различни локации в София. И днеска ще правим София Бинго. София Бинго започва. Готови сме! София Бинго, let's go! Пъхнах целият си сетъп в шкаф и направих стрим от него. 0 абонати до 1000 абонати в рамките на този месец. Почваме с пълни сили да качваме 25 видеа на ден. Днес ще видя колко далеч мога да стигна, ако ходя 24 часа. Единственият проблем е, че аз съм в София и нямам никакви пари. Тези хора много ме болят краката. Сме мъртво гладни. Познавам Дони. Това е огромен камък, който се запилява. Не казва? Не искам. Чули бе? Точно преди клипът да свърши, разбираш, че вече не си сигурен дали просто гледаш или някой гледа теб. 15-годишно момиче от Джорджия седнала в стаята за разпит между двама разследващи полицаи. Всички сме чували за Бермудския триъгълник, но знаете ли, че в Аляска има една зона, в която са изчезнали повече от 16 000 човека и стотици самолети. Някъде 6-7 часа Вирго пусна цял албум, брат. Реагираме на албума на Вирго. Соски 4 с Вирго. Каза, че и викат баби, ма вече не яме леско. Знаеш, соса генг, земете, мръсна схема, джобове обемисти, трите като мъе сме расисти. В квартала ми секс, лъжи, пари. Прости ни, че още сме млади, че сме срани и ги пълним с опияти, че безстранни сме и нямаме прегради. Твоята любов съм заробен, като отровен, ти си ме заража, да. Зимата е гроба, ти си пролет, ти като съм хоплес, ти ми връщаш вярата.
Здравейте, приятели! Наскоро пред нас зрителите се откри изцяло нов свят, в който YouTube и TikTok канали набраха такава популярност, че се прехвърлиха от малкия екран на телефона на големия екран по кината. Бай Иван от светът на ванката навлезе в света на киното. Да, първата анимация изобщо е филмчето Фантасмагория, направено през 1908 година. Само 7 години по-късно обаче има данни, че съществувал и първият български анимационен филм. Днес реших да отскоча до красивия стар Несебър, за да помогна на малък семейен ресторант. Бойната супа е стар семейен ресторант. За с тебе до скапания магазин цел ден не можеш ли го свършиш това, брат? За какво ме да ме чакаш? Какво става, Анди Арми? Вие сте със студиото на Анди. Тук сте попадали поне веднъж на темата на днешното видео. Lord of the Mysteries. Днес ще си говорим за Demon Slayer Infinity Castle филма. Най-накрая излезна третия сезон на Squid Game и ни остави с шокиращ финал. Когато си говорихме за най-очакваните филми за 2025 година, споменахме и най-голямото гейминг заглавие за тази година, а именно филмът Minecraft. В днешното видео ще играят две от най-успешните мобилни игри, създавани някога, а именно Brawl Stars и Clash Royale. Как би изглеждал карта на света, ако беше в Brawl Stars? И понеже съм гаден pay to win с малко повече джемове, ще си ги купа. Новият апдейт на Brawl Stars вече е тук и освен, че имат нова икона, няма да е Brawl Stars, ако няма и някой голям бъг със всеки апдейт. И какво ста, хора, съм Венслав, вие сте с поредното видео в моя канал. Години по-късно. Здравейте, приятели, аз съм Дидо и след доста коментари реших да пробвам да играя отново играта Clash Royale! Какво казва любимата ви карта за вас, Clash Royale Edition? Здравейте на всички, здравейте, добре дошли в днешното видео, ще играем Мегагейм. Ставаме най-OP и изчупаните играчи в Roblox играта с финал Brainrot. В това видео откранах най-редките и скъпи коледни брейнроти на Вонстара. Оцелявам 99 нощи в прокълнатата гора на баба ти с Крис. Звучи зле. Как една обикновена Roblox игра започва да привлича по над 1 милион души дневно? Здравейте, Илима Харибота и добре дошли в едно ново видео, една нова поредица на играта Hollow Knight Silksong. Да, това ще си го причиня отново. О, не! О, майко, какво е чуя, брат? Ще ви кажа моето мнение за Ghost of Yotei. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем паркури с монстъра. Никол ще ви пише в чата ли, бе? Здравей, първо. Здравей, Мони. Чест и удоволствие. Greatest collab in baby Twitch. И представете ли си? Само това не очаква да се случи днеска. Много слабо, аз много се извинявам, ми да го пребах. За какво се извиняваш, бе? Абе, въобще не се притеснявай, Алекс. Цял живот втори. Това е положението. Крайна сметка. Тук нещо ни почнаха. Крайна сметка ние не сме изгубили, ние сме втори. Една, не. Две, не. Три, не. Дай бутилки за целата диско. Дошли къщата на Мистер Кеш. 12 души непознати един за друг ще изпитат себе си в битка за 50 000 лева. И добре дошли в четвъртия сезон на къщата на инфлуенсърите. Добре дошли в Зона X. Мястото, където оцеляването не е избор, а инстинкт. Пътя към трофея започне сега! Да бъда готен. Искаш да правиш тук някакви скандали? Да се опитаме да направим най-силния сезон до сега. Аз печеля на Стархи. Ти от големият победител, скъпи приятели! Балерина капучина. Как за бога това нещо стана вайрал? И сме станали бавно развръщи, бе, брат. Балерина капучина. Аз съм леко ла-ла-ла-ла. Ще те взема за жена. Ивелин Михайлов от правителството, братле. Браво! Браво! Колата, която е на спорт, си сама се замърлява с километража. Време виждаме и самият Карлос на Сар отзад. 3, 2, 1. Не би да славиш жена му. Ти върви си. Черната пантера от Шуменското плато остава на свобода. Мяу! Мяу, Изразът 6-7 е определен за дума на годината според онлайн речника Dictionary.
Сега съм 6-7, ето 6-7 е думата точно така, приятели, на 2025 година. Не искам аз да съм отдолу, за да не падне върху мен. Време е за протест. Ние сме с Тонката и ще отразим днескашните събития. Време е не за оставка, не за подмяна, а за промяна. Никой индивидуално не свали това правителство. Хората свалиха правителството, но енергията, която носихме със себе си, тази група хора, която се бяхме събрали с тъпана и с виковете, беше толкова яко. Тук съм, защото има твърде много провалени поколения в България и ние не искаме да бъдем част от, да бъдем следващото такова. От Тодор Александров до университета цялото това пространство. По предварителни данни това е 150-200 хиляди човека, зависи каква е гъстотата. Това беше от този клип, хора. Надявам се да ви е харесал. Искам да благодаря на всички, чието клипове използвах. Те ще бъдат оставени в описанието. Също така абонирайте се и харесайте видеото, ако искате, и го споделите с приятел, ще се радвам. Довиждане и до нови срещи!